Смятаме, че историята на града започва някъде около 6 века на Алтера, когато тракийското племе Синти се установява тук и създава първото селище, което е носило тяхното име Синти или Синтите. Около средата на 4 век преди на Алтера, града е завладян от Филип II Македонски. Тогава считаме, че може да започва да се казва Хераклея Синтика, защото Хераклея, древните македони са вярвали, че техният царски произход започва от героя Херакъл или Херкулес. Това е си Хераклея Синтика, буквално начало града на Херакъл, земята на Синтите. Града е бил огромен в един определен период. Така от радарите проучване се установихме, че около 10 квадратни километра е бил вътре в стените. На много важно стратегическо място, целият хълм до върха е бил застроен. До реките, които седи малко по-близко и назад няколко километра, той е пазил три основни прохода, които и сега са много важни. Прохода за Бяло море, където е кулата, за Адриатика, където е самия крепост. Прохода за София и Централна Европа. Древната Хераклея, т.е. по времето на македоните, е известна с факта, че почти 200 години това е било царската лятна ловна резиденция на македонските царе. Втория тогава може и по важност град столицата. За това говори факта, че някои древни автори говорят, че тук между 16 и 19 годишни възраст. Редо стихме. Лично е поставен от баща си принц Александър да управлява този град. Това говори колко е важен. От тук тръгва и първият поход на световната история на бъдещия Александър Велики. Той няма да върши 16 години, когато за първи път в живота сам води войска. И на първия съобщателен поход тръгва от този град. От Хераклея си и с племето Мери, които от другата страна на река. Малко преди 168 година преди на Алтера, града е завладян от римните и всъщност ние стоим на последния римския град, който е унищожен от две много тежки земетресения. За него ще прочете основно на тези табели, които имаме навсякъде поставени, основните характеристики, но аз ще ви разкажа, че ние се намираме на площада на този град. От стъпалата на тук започва огромния форум, който в дълбочина излиза сгради, които са може би от по-древните градове. Тази огромна сграда е в техната гражданска базилика, съд и народно събрание едновременно. Нататък следва техния мол. Три магазина, храм и така нататък. От другия край пак има такава огромна сграда, която е в начален етап на разкопки. И там се вижда, че е построен един алтар, по който гледа точно място и показва, че там е направена първата ранна християнска базилика в цяло Югозападна България, била тук в Хераклея Синтика. Горе две помещения разкопахме, а вляво е горе бопиваше за театрални маски, които ето ги вече разкрихте, много да са театрални маски, които сме тук. Това ги говорите на близо един път, едно гръво, фрешко въздуха. Или в гръвото фрешко въздуха. Аз там, че има огромна амфитеатър, която ако разкопаваме, също може да се окаже един от най-големите, поне най-големия България. В дясно помещението, което ще ти поставите, не препоръча на всеки, защото много стръмни, се внимавате. Дясно ход по кривалата ще видите една огромна дева, в която се съхранява житото, се прави хляб през цялата зима. А там, където свърши лъжето в ниското, ще видите оригинална туалет на Чилек камене на 2000 години. Обиколката ви започва от тук. Има един надпис, който разказа криминална история, стихотворна форма стил Омир. Единствен такъв намерен за сега по нашите земи, на Балканите от този период. Там, където решете, ще видите това огромна канализационна система за мръсната вода, е имал града. След две тежки земетресения в много кратък период, 388 и 425 година световната ера, Хераклея буквално е сраднена с земята. Има малко доизживяване до към края на 5, но след 6 век тук със сигурност нямаме наченки на градски живот, т.е. малкото цивилно население го напуска две посоки, с което учените. Римлите, римски аристократи отиват от Атака Струма и в град Партикополис, който не е намерен за Сандански кресна, а тракомакедоните към своите братя в днешния Петрич. До средата на 6 век не знаем как се е казал нашия град, но явно е най-важното предградие, защото от Петришката река с стрелопровод идва водата за пиене. Тоест той е пазил най-важния ресурс на града, водата на града. И де факто след Хераклея Петриш взема функция създаването на Долайска секретност, която още не е копана, да охранява тези три прохода. И фактически почти на 100% вече сме сигурни, че името на нашия град идва от руините, развалините на Хераклея. Когато идват новите поселения, питайки местно население, кой е този град за Петриш, какви са тези руини, какво е огромни камени руини по 10 квадратни километра от Хераклея. Има сведения, че отговарваш е просто Петрос, Каманаци, Камани. И от тук е със старобългарско окончание Ич, Петриш придобива своя име, което е днешен, нали, едно и също означава град от камъни или камъни град. Аз винаги завършвам така малко хумористично, но петричани наистина си го мислим това. В България няма повече от 30 града, които съществуват точно в тракийско време. Винаги са били градовете, не са били сама. Петриш е един от тях. И фактически
но Петрич е единствено сега доказан град, на който никога не е сменявал името. Ние така го казваме петричани, защото винаги сме се смятали за град-държава. Знаете, между 19 и 34, когато се премахват опозите за България, тук е в Петрички окръг. И какъвто и закон да се издава България тогава, имало добавен параграф отдолу. Този параграф е гласял следното, дори цара Борис го разписва лично, а го е нямало. Въжи и за Петрички окръг. След Струмица Петрич е бил окръжния град. Тук от тогава петричани казват, че ние сме единствен град държава, на който трите квартала, а аз добавих и трите предградия, започват със съд, буквите много лесно се помнят. Кварталите на Петрич са София, Солун и Скопие, а предградите са Дански, Серест и Струмица. И от тогава ми викат кефали, ако не знаете какво означава. Големо главите. Не, говорим на ке. Много се фалим. Да. Като всички двете стрички става кефал. Изпъдаме с толиви на Не сте ли кефали? Кефали. Ке? От тука, не, вижте, старите петричани си имали право да има такова огромно самочувствие. Ако не знаете, 25-та година Гърция напада вероломно Петрички окръг да бъде завладяна към... Непознатата битка. Българската войска въобще не се намесва. Тя се страхува от Трета Балканска, стои на село Свети Брач, по-късно град Сандански. И нашите петричани с селата под горията, всеки има пушки у дома, дигат се ги посреща още на билото. Две-три села преземат гъс, се правят малко озлуни. Такъв отпор им даваме за три дена, че гръцката армия с професионални войници дават от 120 до 150 жертви, а петричани само един от тези военни действия горе трикошет. Спираме гръцкото на 6, с което ние онлето ги наказва и така петричани спасяват този край на България. И от тогава е това самочувствие, разбира се сега. А русалите местни ли са или са приоданци? В принцип са вид... народни такива, нали, то го има официална България, но при нас е особено силно застъпено, защото при нас е така, нашата организация, вътрешната македонска организация е била толкова силна, че 20 години тук никакъв друг закон не е важал, освен организация. Тоест, тя си е била отделно град държава, наистина си е бил 1944-1945 година, когато Горан Джумяк, който се остана България, става окръг. И тук при нас са много силно изразени тези тенденции, дори така на шаганова етап, Панчи Михайлов, когато знае тогава през него Венгрото е най-силна и най-такова, най-могъща, той е за петричани така, дали се шегува да ни нарочно го е казва, вика там се става организация, вика малко трудно се разбираме, защото вика там няма четници, всички са воеводи. А вие сте Николай? Николай съм, да, аз съм тук екскурзовод на територията, малко се казвам. Кимата въпроси може